Обърна се вече. Ема да пуска да дава ляв, аз че съм вълна. Вземаш коли, пак той ден да Не, изкара. Дай! Още! Дай още! Прекрати! Дай наляво, бе! надясно да се обърне към Не, не слуша публиката. много вчера нали се обърнете, бе, човек. То от лек полъх се обръща. Камо да ако излие някой бриз, нали? Като искате да Ей, браво, бе. Как го измести? Дали, майстора, Давай! Малко ми е тяхничко. Да запис мал дъщерята, тя Тук ти еднометно. Давай, Петко! Давай! Само ръкавайте да видите. Някой да го надигне! Трябва да има дръжки. Върлят чипса. Върлят още. Браво, Ема! Браво!